Готов ли си? Yeah. Здравейте, аз съм Шарохи X-Men Готика 47 и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10-15 хиляди лайка, колкото пожелаете. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. За хората, които не знаят, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега да започваме! Събрал съм цели 10 неща за отваряне, но ще ги отворим след като направим още няколко игри, за да съберем повече и така да отворим повече. Добре, Готио, с кой герой ще играеш ти? Най-големия убиец. Добре, аз имам доста мисии на... Чай са. На хейстовете. Я да видя с кой герой да игра там, някой по... дето нямам точки. Някой по-голям убиец. А! Сърч и Пайпър не съм играл. Пайпър го тествах в твоя клип, а Сърч не съм го играл изобщо, плюс че мисли на него. Сърч е много як. Смисъл, просто сириш надалече, спамиш и си спускаш ултимейта и ставаш по-здрав. 8 игри с него трябва да спечеля, което мисля, че на първи ранг ще бъде супер изи. Правим го, правим го, тежко. Та-та-ра. Има тик, това ще е много забавно, да. Оу, а ние имаме дебел, газ. 6-6-7. С газовата уредба е тоя явно. Той тик е безполезен. Добре, ние го схрускахме. Ау. Така, удри, удри. Ти удри, ама в средата знаеш, че има бул. Така ли? Къде бе? Ей там. Аз не мога да мина от тука. Така, той го схрусках. Помощ. Добре. Добре го е. Давай, давай, напред. Абе, пич, то там го сложи, бе. Не, не, чарджва се, чарджва се! Къде, къде? Назад. Така, апгрейдвам. Трети съм. Този си включи машинката тука. О, не, имат уреди. Оооо! Човек, твърде много спам имат. Направо няма да коментирам. Умрях. Убил го? Браво. Аз трябва да убия 24 човека. Тик, тика е в дясно, трябва да го изкарате, да го разкарате, защото... Сега ще го махнем. Ето го, сега ще го убия. Изи. Оп, апгрейдвам. Got your help. Харп, харп. Не! Това как ти стъпи на главата обаче. Аз гледам да фърлям отдалече по... Да. Тика ма стигна. Той аз отдалеч гледам да фърлям. Даже няма му. Чакай, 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 този ще дое. Той се навряг в мене, бах. Аз ти имам към сейфа им, да знаеш. Апгрейд. Трети съм отново. Удри, Готио! Ти вкараш супер много денеч. Аз съм вътре сейфа. О, не! Той ми пусна бомбичката. С богом, приятели. Чакай, чакай, идвам, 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 идвам. Сега ще го дотреса. Аз просто забикалям, човек. Давай, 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 наливаме, наливаме. Сам. Убиваме го. Удри, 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 удри. 35 секунди ще го убив. Да го помпиш. Да, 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 да. Това се опитвам да направя, стой. Ай, сега ще го изпомпя. Не, бу! Това го видях. Опитах се. Чакай, гледай се коя схемата, гледаш. Давай, готи 1%! Браво, бе! Влезнах от страни, човек. О, нита, глупости. Поко, о, това Пого ще ни трови нервите. Не трябва да... Да му се не види. Нани! Добре, аз влизам направо, влизам направо. Давай, давай, ръжби, ръжби. Аз го целих това. Аре, бе, нашия! Убили го? Май да. А така, дай ми скорост, дай ми скорост, дай ми скорост. Газ, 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 газ. Братле, виж какво направих? Да, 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 ти ги изяде направо. Това Пого ще хилва. Помощ! Само мен ли фокусират? Яще, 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 давайте бързо, това ще е явно. Аз сидя и си гледам, не се притеснявай. Бърза игра, майше. Ние просто дойдахме човек, така двамата и сидим горе, как го наливаме. Добре. Точно 34 секунди. Най-бързата игра някога. Добре, готов ли си да им подпалим джанките, а? Интересно. Мой клиент е! Ай, този какъв е, бе? Индиец ли е? Не, той има много рейндж, съсипа ме! Направо ме съсипа. Убивам го. Убивай го да се вземеш. А, така. А ти го уби, what? Какво? Интересно. Идвам. Ооо, как го изпържих! Ама и той тебе май ти изпържи. А, убив го! Добре, мъртъв! Аз ще ги бейтвам, ти ще ги убиваш.
И той го убих. Пържилка! Майко, ти какво правиш, бе, човек? Пържилка! И двамата ли аз ги убих? О, не. Огън! Добре, твой герой определено ме кефи. Огън! Гледай какво прави, бе, човек? Той само спами. Буквално само разпръсва. Така, последен апгрейд. Дай, удри, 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 удри! Аз съм спрял да наливам така, само пържилката пускам. О, шит! Убиваме го, убиваме го! Браво, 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 браво. Той един от тяхните тостера отиде афа, какво ти кажа. О, тът, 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 скачвам! Подпалих им шунката. Тук прекали май. Умирам. Ух. Човек, тая само спамиш огън и не всичко умира. Да, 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 да. Франк Горкичкия, нищо не може да направи. Чакай, чакай. Не го убих аз. Пут! Е, тък му щях да убия брат си. Човек, ти утли си. Много спамерски герой имаш. Само тръгвам срещу тях и... Охо! Охо! Манджа? Всъщност те май не са много добри герои за тука. Той не че мой е много добър, да аз са... Не, както са може... Както са. Пъпеша, честно може да такова. Оооо, това дяволото има супер много рейндж. Бях го забравил. Давай, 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 давай. Убий го! Аз се дърпам! Назад! Пам, помогни ми! Тук май имаше някой в храста, не съм сигурен. Добре, няма чесън в... Няма чесън, ако това питаш. Този може да дърпа. О, на 420 убий ти го! Браво, браво, браво. Опита се дръпна някой, о, той му цели. Мъртъв! Той ме дръпна, ама. Ти отстани само седиш и... Да, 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 това се писам. Ти отстани само ултимейта. Чакай, не сме го докоснали това ли? На 100%, аз сега отивам се спърля ултимейта, да знаеш. Давай, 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 давай! Скочих! О, как го прескочих! Боц! Боц! Не го оцелих. Отпалих им луканката! Браво! А то после седи още и такова. Вие, добре. Аре, бе! Чакай, справата ще го изям. Добре, спържи го, спържи го! Браво! Наливай, наливай, наливай! Наливам, ама нямам още заредил. Така, апгрейдвам, последен апгрейд, а така. Сега не трябва да умирам само. Хвърлям уж огъня. Удри, удри, удри. А, той е няма фъка, той да го нафармя за килове. Стой, готио! Деде. Стига, бе, стига магония. Тъп джин. А, то се разиграли, бе! Давай, давай, влизаме. Не, уби ме! Това беше грозно. Няма да коментирам. Аз си викам, а фъка такъв. Човек на три го оставих, давай. Отивам! Аз само аз влизам с горелката право напред. Ооо! Човек, като си приземя, вкарвам 1000, това не го знаех. Да, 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 знам. Как му сипах? Дядо? Че ма дръпнаха! Това ма дръпна! Изи! Това ма дръпна вътре за това. Изи гейм, изи лайф. Мале, мале, 5-ти ранг станах. Еми, по принцип на мене ми остава още едно убийство и още една победа за това. И после ще направя още 2 победи с тебе и готово. Давай, давай. Айде! Айде, ще пържим пилето! Ход, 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 ход! Млад, на мене ми бъгна героя! Човек, движа се като... Ужас! Защо се движа така? Какво се случи? О, не! Счупи ми се героя! О, малко съм. Как е? При мене се движиш нормално, е? При мене се движа като бавно развиваш. Значи всичко е нормално. А да бе да, това ако е нормално. Оле, как, о, как го оцелих от тука. Това ми хареса. Имам вече голям рейндж. А, крал. Човек, то ще скача. Виж, няма, нека скача, нека скача. Ти гледай тук какво става. Пфф, изпарих го. Даже не ни докосна това. Виж процентите. Виждам, виждам. Чакай, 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 то сърче мой. То сърче мой. Добре, аз си направих последния кил. Аз ще умра от Poison. Боц. Айде. Удри. Браво, пак на 100%. Направо ги. Не спряхме да ги наливаме. Стукрихме. Браво. Минах си и двете мисии. Ами добре, хора, ще се върнем след мъничко за вас. След, за мен ще бъде малко повече, така че да сме събрали повече кутийки за отваряне и ще ги отворим. Хора, трябва да направим последна победа и да отворим кутийките, които имаме.
Пък след тази победа ще ми даде още 500 за още една кутийка. Така че, let's go! Та-ра-та-та-ра. Имат Пайпър! Защо? Защо Пайпър на този мод? Не знам, виж... Просто ходете един в друг. What? Добре. Вече водим. Аз пускам гаджета, който не знам какво прави вече. А, ето я Пайпър. Чакай, чакай, чакай. Шели, ту! Хрус, хрус! Задушаващо тръшване! Не я оцели. Бегай, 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 бегай. Бегай, бегай, бегай. Нещо ми закъсня. Закъсня ли? Как ще го кръщи? Как ще го кръщи? Опа, дабъл кил. А всъщност ти го заединя. Изи. Идва, попиша. Попиша. Тръшване, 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 бау! Уу, човек, това е... Накосам, накосам. Чай да се хилна. И еволюирам на последен левел. Идвам. Няма да умра тази игра. Абсурд. Много ме страх от Шели. Кога се разбира да стои Шели, бе? What? Аз не го видях. Внимавай, готио! Май ти направиха преса на теб. Човек, колко ги оставя? На колко ги оставя? А, Пайпър! Браво! Де, тук. Просто е пръсна. Шели! Това Шели знае какво прави. Уш! Добре, убих я. Аз ги танцвам. Въй, те имат само 5 и май ги взеха от мене. Да, от тебе! Само ти умря. Нищо да е, живи и здрави. Добре, бе, това, този герой, освен да дебна, освен да дебна хора, да останат на малко и да им скачам с улта, друго не виждам да... И аз не знам какво да прави. Мали... Това заболя, май. Докоснато. Аха, тази скочи право при мен. Тъшване! Бум! Направо изчупих врата. Изи пизи, аз не знам колко човека убих тайга. Човек, манито ни... Има 39. Ооо, той е къв снайп, направи. Не, не умирай! Трябваше те да го убиш. Това беше бейт. А, на мене ми лагам, че завършихме. Айде, джиджи. Еми, лесни игри, защото готика е само 56 кубички с този герой, ама нищо. Чай, то пише, че и на мен е... А, лад, той аз съм, всъщност. Разбирам защо тогава са толкова лесни игрите, да. Окей, така. 34-ти левел на Brawl Pass-а. И сега отваряме кутийки, готио, стискаме палци. Имаме 2 мегабокса. Така, започваме с първият биг бокс. Който нямаме нищо интересно, след което мегабокс, последния път получихме герой, да видим сега какво ще спечелим. Така, отваряме, бум, точки за Франк, Кроса, Гел, Спраут и нищо, точки за Рико. Ох, заболяваме. Поне точки има, поне точки. Да, малка кутийка, 200 токен даблера, 20 джема, биг бокс, който няма нищо интересно, малък бокс, нищо интересно, голяма кутийка, само точки. 50! Тези 50 да, ще заминат за някой, който е близо до макса, защото са само 50. Ами тези 50 заминават за Бул, тъй като той има още доста малко до макс левела. Голяма кутийка. И в нея нямаме... Протипа ми е да качваш тия, които кефят да ги играеш най-много. Аз така правя. Ами аз вдигам тия, които са най-близо. Така. Нищо. Мегабокс! Втори мегабокс! Отваряме и... От него. А сега цепа на музичка. Точки. Точки. И само точки. Не. Защо? Голяма кутийка. Май днес няма да има герои за жалост. Да. Харесвайте клипа. Така. Като харесва, между другото забравя, че... Явно сте харесали, да. Миналия път куцаха лайковете, нямахме... Не минахме 10 000 лайка. Ето защо сега нямаме герой. Следващия път ще имаме мегабокс. Отваряме последен биг бокс и от него нямаме нищо. Еми да, следващият път хора ще сме минали 10 000 купички и ще имаме още един мегабокс за отваряне. Също така от Brawl Pass-а на 40 имаме един и на 45, така че ще се постара да стигнем поне до 45-то ниво. Ако клипа ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, както и за канала на Готика, за който ще може да откриете линк долу в описанието или просто може да цъкнете върху името му в заглавието. И за следващия път може да напишете долу коментарите с кой герой желаете да играя и на кой гейм мод. Благодаря ви, че бяхте с нас и бабай!